Здравейте, здравейте, здравейте! Вие сте с 25-я пореден епизод на най-интересните и гледани клипове в YouTube. Аз съм Виктор и ви питам, какво става, когато секси блондинка влезне в клетката на тигър? Отговорите си изпращайте на имейла ни. Наградата изненада, ама ще ви хареса. Когато попаднах на този клип, имаше само 10 гледания. 3 минути по-късно го показах на колегите от снимачния екип и вече гледанията бяха 1000. Сега вече гледанията имат 1000. Изглежда все едно някой е инсценирал цялата работа. Ха, представете ли си го наистина? Под секрет малко кадри с актьорите, моля. Може пък котката да е командос от спецотрядите. Не смятате ли, че го прави с изключително отработено движение? За разлика от този приятел. Не знам кое им вече по-смешно. Кучето с кофти ориентация или напушения смях на лудия оператор. 3 пъти го гледах и се хилех като зелка. Стоп! Американците обаче са решили проблема. В който кучето ви не може да излезе от басейна? Рампичка да излиза на домашния любимец от басейна? Що не готино е? Всичко българско и родно любя, тача и милея. Следващото видео ни беше изпратено от наш зрител на канала ни в YouTube. Ето това е майстор, уважаеми дами и господа! Севин Шамар 6 до 5. Знаете ли какво е неочаквано добра комбинация? Комбинация между жена с камера и маймуна с... Косматото момче си играе с топката, пробва да играе нещо с теб. И накрая се изсипа в ръката си, целейки девойката с лапото! Това е нереал! Не-ре-ал! Но! Все едно се беше наял до пръсване и беше почнал с фит зарядката за по-бърз метаболизъм. А девойката ревели, чуйте какво казва. Той е по косата ми! А това е коментара от съседната клетка. Интересен факт. Нещо, което научих в интернет, е, че Юсейн Болт изтичва 10 метра по-бързо, отколкото пловец, който скача от 10 метрова кула в басейна. Е, олимпийските игри свършиха, обаче този кадър ми остана в съзнанието. Годзила се разходи от Лондон и втрещи цял YouTube! Ние, известни със своите контакти, разровихме се в ЦРУ, КГБ, Държавна сигурност и стигнахме до тези кадри. Здравейте, аз съм мечето Милка. Кво мече, бе, братчето ми? О, в меченце стига. Ей, швейцарците ще те убият. Милка е добрата крава, която не бара работа и видиш ли сплотява хората. Леле, представате ли си шоколад с лилава мечка? Е, това е извратено. Да се взема меченците. Фу мече, бе, нали се разбрахме? Има Милка, няма Милка. Има Милка, няма Милка. Има Милка, няма Милка. Няма, има, няма, има, няма, няма, има, няма. Абе, накъде върват тия деца? За вас няма ли жмичка, стражария, паши, някакво мъчле, докато сте ваканция? Обичайна вечер по-оживен руски булевард. Какво по дяволите беше това? Кун и куче в Москва? Новия хит на Мосфилм.
Абе, те са отишли да си потичат, бе. Това са кони и кучето на Чък Норис. Хм, а я вижте надписа вляво. Някой беше ли се загледал? Коладница. Да кажем, че са сложили една буква за заблуждаване на противника. Коладница. Да, Вермин и Уотсън, правилно. Кучето е спасило верния си приятел да не се превърне в кремирши. Е, това беше всичко и за 25-тият ни епизод в най-гледаните интересни клипове в YouTube. Нали сме си приятелчета, можете да ни цъкнете по едно лайкче в канала в YouTube. Или пък да ни станете приятели в Facebook или Twitter. Ехо, чакам вашите клипове. От мен, Елгато Доктор. Виктор, чао. Не, тук трябва да го размахам повече. Тук това е една изкача такава пловкиня. С много дайна. Ние сме болни хора. Вече може да седнеш. Сърпи Чук. Между другото, Чук Норис ми изпрати покана за приятелство във Фейсбук днеска. Може да е гледал нашите предавания, в които го коментирам и накрая решил. Тези са мои приятели. Аз, Чук Норис, реших да стана фен на Digital BG.